Никола Борисов Въпцаров е племенник на поета Никола Йонков Въпцаров. Това е полицейския въпросник, който е бил, когато е бил арестуван. И тук си написал: майка българка, баща българин, той е българин. Никой не е поканил роднините на поета на откриването на така наречения македонски културен клуб на името на Никола Въпцаров. Затова срещаме племенника на поета с лидера на македонската опозиция, който присъства на откриването на клуба. Познавате ли ето този човек? Добре, аз съм внук на Никола Въпцаров. Добре. Той е брат на баща ми. Отлично. Да, и тук иска да ви подарим. Това е книгата, която написахме за процеса на Никола Въпцаров. И тук всичко е дадено, написано. Това е особено последната страница си е написана. Това е ръкопис на Никола Въпцаров. Тук пише какъв е, що е, какво е, саморъчно.